Здравейте, приятели! С всеки епизод на този подкаст искам да сме в кухнята на потребителските проблеми. Днес обаче буквално се намираме там, защото ще ви разкажем за един казус, свързан с покупка от презентация на съдове и уреди за готвене. Това е една от историите, в които успяхме да помогнем на потребител, който се свърза с нас с молба за информация и напътствия как да развали договора на стойност над 5000 лева, обвързан с потребителски кредит. Гледайте! Мен е Мариела Петкова, колега журналист, с който сме работили преди години, но тя беше първата, която се обърна към мен, след като създадох проекта Ние потребителите. Здравей! Здравей! Разкажи ни как попадна на тази презентация. Първо благодаря ти за поканата. Моя приятелка беше получила от тяхната фирма покана за презентация на кухненски уреди, като там са ги насърчили да поканят и свои приятели, придружители. Съответно аз бях нейн придружител на презентация за кухненски уреди и кухненски съдове, като цяло луксозни стоки за дома. В поканите са подчертали, че ще има томболи с награди. Обещанието за подаръци и награди е много чест трик, който се използва още в брошурите, които се разпространяват по пощите, с цел да се доведат повече хора в презентационните зали. Кажи, как протече представянето във вашия случай? Презентацията започна по следния начин. Още от самото начало ми направи впечатление колко прецизно са изготвили презентацията. Имаше демонстрация на живо, готвиха пред нас, дадоха дори на посетителите да дегустират храна, направена в точно тези, например, тигани, в тази тенджера. Също така много интересно е, че презентаторът веднага ангажира публиката с, за мен, два много силни коза. Темата за здравето и това как ти инвестираш всъщност в здравето си, ползвайки тези и тези уреди, храната, която готвиш, къде и как я приготвяш. Също така нещо друго, което мисля, че докосна доста хора от публиката на емоционално ниво е какво оставяте на децата си в наследство. И там, веднага минаха по темата, че тези уреди съответно предлагат много по-голяма от стандартната гаранция. Най-често виждаме с допълнителна търговска гаранция, че гаранцията може да достигне до 3 години, но тук те говореха за 20, над 20 години и съответно Да, точно така. И съответно, например, за кухненски съдове, изработени от медицинска стомана, до животна гаранция. Самата презентация също така имаше томбола, в която имаше печеливши. Сега, дали това наистина са били спечелили или са били подставени лица, мога само да спекулирам. Но проведе се томбола, няколко души наистина се здобиха с тези скъпи уреди, висок клас. И тогава в цялата зала така, настроението падна, защото бил си на косъм, ама не си спечелил нещо безплатно и може да се каже, че е имало лека, до известна степен разочарование. Точно в този миг опитните търговци започнаха да стрелят индивидуално по хората с въпроси за техните хобита, техните интереси. Ето аз, например, имам кулинарно хоби и то обичам да приготвям много здравословна храна, ровя се в различни рецепти и дори аз попитаха ме кое от всичко изложено така най-много ми е направило впечатление. Аз казах, че определено тези кухненски съдове, тигани, тенджери са ми направили много силно впечатление и точно тогава получих наистина за цената, която в принцип струваха, много добро предложение, плюс допълнителни електроуреди, например робот за почистване и някакъв много висок клас блендер и сокоизтисквачка. Направиха ми индивидуално предложение, което наистина в този момент ми беше много трудно да откажа. Не исках да приемам веднага, но всъщност тук ти дават малко времевия ултиматум, който може би е така и първи червен флаг, че ти всъщност трябва да вземеш решението тук и сега, иначе то просто повече не важи. Ексклузивно. Да, по принцип не се влияе лесно от реклами. Например, телемаркетинг никога не ми е повлиявал. Това е за първи път в живота ми. Наистина, аз
си се представих как приготвям храна за моите близки, сервирам им и те са супер доволни от това, което аз съм приготвила. Аз наистина се вживях в някакви фантазии с тези точно уреди. И приех предложението, разбира се, знаейки, че първо искам да прочита договора и че евентуално, ако нещо не ми допадне, ще мога да върна уредите. Също така, нали, мина ми мисълта, че може и да има някаква уловка. На първо време това беше, направиха на мен това предложение и няколко минути по-късно започнаха да правят индивидуални предложения на абсолютно всеки в залата. Разбира се, с различна оферта, т.е. различна отстъпка и различен пакет от електроуреди, които да получат на преференциални условия. Може би след като са ги проучили, са ги разпитали, ти какво търсиш, какво искаш да си купиш? Или... Възможно е, да, точно така, за да могат, нали, може би вече и хората бяха свалили гарда, имаше така една всеобща еуфория в залата, между другото. И те си споделяха, ето една жена сподели как наистина най-омразното нещо е да чисти прозорци. И тогава се показва въпросния робот за чистене на прозорци. Нали, колко удобно. И да, тук имаше определено много индивидуален подход и на всеки му се направи такава оферта. Очевидно това са опитни презентатори, които използват проверени стратегии за подтикване на потребителите към покупка, включително и чрез опити за повишаване на адреналина. Как се стигна при теб до подписването на договора? Дадоха ли ти достатъчно време да се запознаеш с условията? Както казах, направиха ми наистина много добро предложение. Съответно, аз поисках да се запозная с договора вече за сключване на покупка. Един от останалите търговци ме дръпна настрани и започна съответно да попълва документи, като аз помолих да ми даде някакво време, с което наистина да прочита всичко по договора, да осмисля информацията. Дадоха ми привидно това време, като обаче, нали, имаше човек, който, нали, да ми виси над главата, което аз смятам, че малко или много също си разсейващ фактор, и докато те все пак са опитни търговци, докато аз четях своя договор, така дори ми направиха комплимент, че искам да прочета договора, след което имаше въпроси с какво се занимавам, за кулинарното ми хоби. Те не ти дават пространство да излезеш, например, от залата, да си го прочетеш на спокойствие или да проведеш пък телефонно обаждане, в никакъв случай. Търговецът, който е до теб, той наистина не те изпуска от око. Един вид притискане? Ами, не искам, нали, изцяло да звучи така, но има елемент, в който определено не се чувстваш изцяло спокоен точно в този момент, когато трябва да вземеш решението. Доколкото видях с другите купувачи около мен, също доста по-припряно се действаше. Практика е при тези способи за продажба да се сключват и договори за потребителски кредити. Така беше и в твоята история. Как те убедиха? Аз видях, че ми подготвят документи за сключване на точно такъв стоков кредит и казах, че всъщност нямам интерес точно към такъв тип кредити. Към този момент дори разполагах с цялата сума, но наистина все още не бях сигурна дали искам изобщо да направя покупката. За тях това беше също добър аргумент, отново да ми предложат всъщност да се изключи този потребителски кредит с въпросната банка и аз вече, ако реша, на една или две вноски да внеса цялата сума. И така ми казаха, че такмо ще имам време да си помисля повече, което всъщност се оказа факт. Че наистина това ми даде и малко повече време за действие. И кога разбра, че не искаш тази покупка, по-скоро желаеш да се откажеш от нея и какво предприе? Да, както казах, още като получих офертата, изпитвах колебания, но тъй като мои познати ползваха точно тази марка електроуреди и знам, че наистина бяха доста доволни от качеството. И тогава наистина си казвах, добре, ти инвестираш в бъдещето и инвестираш наистина нещо много качествено. Но момента, в който всъщност се прибирах още към вкъщи с таксито, още тогава просто разбрах, че всъщност аз не ги искам, не ми трябват точно тези уреди, или поне не точно в този етап от живота ми. И нали знаете, че обикновено повечето хора, като особено ние дамите, като си купим нещо, така сме превъзбудени. В този случай не беше така, аз не се чувствах радостна, за разлика от, например, другите хора в залата.
Почувствах някакво напрежение и безпокойство и си казах, това е сигурен знак, че просто не ги искам тези неща и още на следващия ден исках да ги върна и съответно да се възползвам от правото си да върна стоката до 14 дни, както е по закон. Тогава реших да се свържа и с теб и по-точно ние потребителите в твоето качество на експерт, тъй като аз до този момент и друг път съм си упражнявала правото да върна стока до 14 дни. Наясно съм с това си право, но тук случаят беше по-специфичен, тъй като става дума за по-голяма сума пари. Затова исках човек като теб с опит да се запознае с казуса, например с документите, за да ми каже дали има някаква уловка, която аз, например, да не съм видяла по-рано. Не всички хора знаят, че има 14-дневен срок за връщане на покупка, която е направена от презентация. Ти обаче знаеше това, но на презентацията казват ли подобно нещо? На презентацията не споменават, че имаш право да си върнеш стоката до 14 дни, все пак не е в тяхна полза. Беше описано в договора на най-задна страница, това е така, беше описано, като не беше прикачен обаче формуляр за отказ от самата стока. Тук искам да обърна специално внимание на това, че има стоки, които са изключени от правото на отказ в 14-дневен срок, дори когато са закупени онлайн или от презентации, най-често поради хигиенни съображения. Но търговец трябва предварително да ви информира, че въпросните стоки попадат в тази група. Ако не го е направил, то вие имате право да ги върнете и да получите парите си обратно. И още нещо много важно, когато упражнявате правото си на отказ, винаги го правете писмено. Така ще имате безспорни доказателства, че сте информирали търговеца в срок и подходящ начин. Най-добре е да използвате така наречения стандартен европейски формуляр, който всеки търговец е длъжен да ви предостави най-късно към момента на сключване на договора. Ако обаче е извършил нарушение и не ви го е дал, обърнете се към нас, ще ви го предоставим напълно безвъзмездно. Ето сега отново можем да се върнем на твоята история. Някъде тук ти се обърна и към нас. Да, точно така. Имаше нещо много важно като детайл, че аз своето право на отказ можех да упражня с точно този формуляр, с който ти спомена. Аз попълних такъв формуляр, също така изпратих имейл до самия търговец, че на еди си коя дата аз се отказвам от въпросната стока, като изпратих въпросните електроуреди през куриерска фирма до адреса на техния склад, защото ето тук беше детайла. И в повечето случаи стоката се връща директно в, примерно, магазина, физическото място на търговия, а в този случай трябваше да се изпрати на друг адрес, където е всъщност техния склад. А вътре в самия договор фигурираха и двата адреса и това не беше напълно ясно като информация. И тук, според мен, повечето хора могат да се подведат и да се объркат и да изпратят уредите на грешното място, с което всъщност те да не изпълнят своята част от отказа. И да пропуснат 14 дни. Да, и по този начин да стане едно размотаване потенциално и да пропуснат въпросния срок. И ето тук ти всъщност ми обърна внимание точно на този много важен детайл, за да мога аз да съм сигурна, че правилно си упражнявам правото на отказ. Да, много е важно, когато човек реши да упражни правото си на отказ, първо да провери на кой адрес трябва да върне стоките и да изпрати по имейл товарителницата на търговеца, както и да го уведоми кога се очаква да пристигнат при него стоките и да поиска потвърждение, че договорните отношения са приключили, защото по закон, когато сме си купили нещо от презентация и за тази цел сме сключили договор за стоков кредит, този договор за заем трябва да се развали. Какво се случи с твоя? Аз се обадих директно в банката, която отпуска стоковия кредит. Оттам бих казала, че реагираха всъщност доста бързо, отнесоха се коректно, до няколко дни закриха сметката ми, като все пак се обадих да проверя отново дали наистина е закрита, тъй като ако не бях си закрила сметката, рискувах да ми се трупат такси. В началото спомена, че си отишла на тази презентация със своя приятелка. Тя купи ли си нещо? Стана ли доволна? Да, всъщност моята приятелка също се здоби с индивидуално предложение за покупка.
Тя дори беше получила пакет луксозни кухненски ножове, тъй като нейният приятел е професионален готвач. Тя беше много развълнувана, че ще му направи подарък и че всичко ще е цветя и рози. Въобще беше много развълнувана. Тя, за разлика от мен, нямаше колебания в покупката си, беше си щастлива от това решение. Нещата се промениха някъде около 2 дни по-късно, след, доколкото разбрах, бурни разговори с нейния приятел, тъй като сега тя е направила решение, което рефлектира на общия бюджет семейен. И те са имали планове за бъдеще да теглят жилищен кредит на нейно име, така че са искали тя да има съответно чисто кредитно минало и просто в очите на нейния приятел това не са били достатъчно сериозни покупки, въпреки че да, изкефил се на ножовете, но просто не е било съпоставимо. Не са го обсъдили и вече след като са провели разговор, тя също променя мнението си и иска да се възползва от това право на отказ. При мен беше лесно, защото аз не бях дори разопаковала самите уреди. Моята приятелка обаче беше неколкократно възпирана от кол-центъра на търговеца. Първо нещо, което ми направи впечатление, в договора към правото ти на отказ също така беше написано с дебел шрифт, първо да се обадиш към кол-центъра на търговеца, за да получиш някакъв персонален код за отказ, който евентуално след това да използваш, което, нали, ти си експерта тук, можеш да кажеш, но на мен не ми се струва много логично, при положение, че си имаме формуляр за отказ, който си е въведен с закон, и това тепърва да звъниш и да ти издават кодове, сякаш възпира процеса, възпира правото ти да упражниш отказ. Да, се прави опит за това на потребителя да му става все по-трудно и той всъщност в един момент сам да се откаже. Да, като тук почти се беше получило, защото след този разговор с кол-центъра, те бяха няколко дни, моята приятелка говореше с кол-центъра няколко дни, защото те непрекъснато се опитваха да я разубедят да упражни правото си на отказ. Казваха и, че вече нямам право да ги върне, при положение, че все още си течаха 14-те дни. Опитваха се да й влязат с нови всъщност предложения, оферти, уж да я облегчат, и всичко това очевидно не беше вярно, защото когато тя направи абсолютно същите стъпки като мен, без проблеми си върна покупките и нямаше никакви драми след това. Покупките от презентации не винаги ще се окажат нежелани, но е важно да знаете правата си, за да се предпазите от нечестни търговци и да се възползвате само от коректни предложения. Приятели, а с вас ще се видим в следващите епизоди на нашия подкаст.